Здравейте, аз съм Шерлок и X-Men е монстъра и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars. Хило! Ку-ку! Преди да започна, хора, специални новини. Монстъра вече има канал, така че линк към него ще можеш да откриете долу в описанието. В неговия канал ще можеш да видите World of Tanks. Чакай сега, коя беше другата, забравих пак. World of Tanks, Rocket League и какво ли още не. Не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, моето момче, да ги разбием. Аз не съм играл от няколко седмици тази интересна игричка. Ами, аз не съм играл от последния клип, така че трябва малко да позагреем. Абе, не ни трябва загрявка, ще ги бием. Пази се. Ела това да вземем. Човек, тук има много хора, би по това, би. Бързо. Розата е с 6. Power up-а. Бързо да я убием. Бързо, убих я. Човек, убих двамата. Не, ето, така, мъртва е. Ооо, нацепихме се, къде си бе? Къде си? Умрях, убиха ме тия двамата, ме нападнаха, аз не можа да се измъкна. Останах сам. Дай бой, питам, бой. Браво, чудесен си. Нищо, поне те апгрейднахме. Играта ми се изключи. Пак ли? Да. Ти играеш ли в момента? Не! Ми аз съм си с ботчето тук. Шоудаун. А, стигнахме на шоудаун? А, жив съм! Хело! Включвам се за финала! Хело! И го убих. Окей! Easy peasy! Спечелихме! Дори когато играта не ми дава да играя. Давай да ги разбием. Кое? Е, тук отясно. Всъщност, вземи това отдолу, аз ще си го взема това. Браво, монстър е, чудесен си. Не съм аз. Ще си отмъстя за теб. Не, ще изсъхна! Ще изсъхна! Не! Гадна отрова! Ужас! Опа! Шоудаун! Кога бе? Кво стана? Окей. Не! То ще вземе пауъръпите! Бой! О, но. Ле-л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 е-
последните! Страхотно! Чакай, чакай! А, умрях! Всичко е в твоите ръце! Абе, пий го, бе! Бе, брат, този съм много зле. Добре, чакай да се съживя. А, чакам. Не, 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 назад, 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 назад! Бягай! Убиваш го, убиваш го! Браво, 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 браво! Сега е този! Хайде, хайде, ние можем, ние можем! Дамут, дамут! Йес! Втора победа! Удари! И така! Трета последна игра с това геройче. Да им покажем как се прави. Ето тук, ето тук! Чакай, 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 чакай! Внимавай! Тия са опасни, не, не, остави ги, остави ги, остави ги! Остави ги, монстре, монстре! Май оставам никой. Чакай, умирам, умирам! Убий го, убий го! Фризе му, фризе му, фризе му, фризе му! Съживявам се, съживявам се, съживявам се! Давай, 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 давай! Браво! Пази се, пази се, пази се, пази се! Така! Спасихте, не бе, не! Човек, не го знаеш, че му от... Да! Чакай, не бе, не! Чакай, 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 чакай! Ще го убия, ще го убия! Ще го убия! Ела, чака! Ела, гадина, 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 гадина! Стой! Не! Приятелят му! Монстре, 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 монстре! Хвърлям от! Хвърлям! Пак умрях! Човек! Правильно. Изчакай, чакай, не гази ме, не гази ме! Стой, да се живя! Там чакам бързо. Стой, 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 стой! Вземай! Не бе, това не го взехме! Оп, готово! Трябваше да го вземеш. Ализ, ох, или лип. Този лип. Има 10. Използва силата, страхотно. Оцелен. Леле, почти съм мъртъв, чакай, чакай. Внимавай, пази се от барлито. О, горе. Чудесно, вземи точките. Имам лут. Този го правим, този го правим. Умрях. Вземи си ги, вземи си ги. Не, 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 не. Бой, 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 бой. Браво, монстърче, браво. Хора, ето че вече сме с различни герои. И двамата решихме да ги сменим. Уууу! Така, чакай. Бой по тоя, мъртъв е. А, пази се от лута му. Влизаме ли му? Влизаме, влизаме. Мъртъв е. Мерси за хилчето. Ела тука. Ще хвърля мечо. Ето така. Опа. Чакай, той се сби с другия мечо. И двете умряха. Оцелен съм. Оп.
тази убита. Опитай да убиеш този. Е, не ти стига. Само ние, този отгоре и долният отбор. Внимавай, имат имюн! Олеле, олеле, има ут. Така, тази е мъртва. Още пауъръпчета. Няма да пускам мечо все още. Чакай, стой там, стой там. Искам да им дъпна вниманието насам. Монстре, внимавай! Хвърля мечката, хвърля мечката. Бой! Ох! Колко нека дърно я хвърлих само. Нищо, аз ще хвърля смешка. А, ето я тая. Убихме я. И остарахме само ние. Без проблеми ще ги убием. Хайде, мечо, наказвай. Бум! Готово! Оп, точно пред нас, чудесен късмет. Оле-ле, геройчетата ни обаче са слабички в началото. Този ще се опита да вземе мидъла. Леле, ако можем да не му позволим, ще бъде много хубаво. Мъртъв! Убий колта! Давай, давай! Чудесно! Ху! Нека вземем и това. Вече имаме 6 пауъръпа, чудесно. Нагоре, нагоре, нагоре. Чакай! Пази се от тоя! Нали знаеш какво прави? Заразявате. Ела, тука ти гадина! Леле, хвърля мечка, хвърля мечка! Влизай, влизай! Бий бе, мечо! Бий! Браво! Ела, този тук, този тук, този тук е почти мъртъв! Така! Един удар и му свалих половината кръв. Долу, долу, долу. Така, този умря. Шерито има лут, използва го. Още един лут използва. Убих я. Сега и този убиваме. Опала. И вече май няма шанс да загубим с 12 пауъръпа. Ела, ела тука миньончо. Кой ще убим от двамата? Ела миньона. Не, кой? Убивай го, убивай го, убивай го. Убивам го, ма няма. Давай, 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 давай. Живей, живей! Чудесно! Ще взема пауъръпчета. Ето така. Кво? Той ти може да го убиеш тоя. Браво! Дам. То с 14 няма какво да ни направят. Знаеш какво ми харесва за сега? Че игрите са толкова спокойни и толкова лесно ги размазваме, че направо не мога да повярвам. Така, това е наше... Оле-ле, пази се този да не те погребе с лопатата. Ето тук един, този отдолу е на малко. Влиза му, ле-ле, той е по откъде се появи. Ей, бой монстре. Това беше на косъм. Стой, стой, не трябваше да се показваш. Нищо, нищо, влизай, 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 влизай. Чакай, чакай. Бъди внимателен, този е опасен. От едната страна, аз от другата. Е, сериозно ли бе, това трябваше да ме убие. Нищо, няма що. Абе, тези двата колта в съюз ли са? What? Той е бъд, май не е колт. Не, и двете са колт. Така, оп, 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 оп. Мале! Как оцелях, не мога да повярвам. Чакай, сега мечо ще ги подуши. Виж, със своят уникален нюх. Монстър е назад, назад! Добре. Мечо уби единия с един удар. Чакай, остави го, остави го, остави го. Искам да видя. Как го изяжда? Изяж го! Мой си бе! Ей, няма да бягаш! Време е и за финалната комбинация. Роса и Рико. Стой, стой! Ей, човек, видя ни! Охо-хо-хо! Въй! Направи ги на кайма! Мале! Ето тук отгоре, тук, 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 тук. Елачка бе, малчо! И той го изярах направо. Ей, тук отгоре имаш един. Така, бой, бой, направо и по този продължаваме с боя. Уу, Шели, чакай, пораснах. Ела, тука малка Шели, ела, няма да се измъкнеш. Направо ги размазах тук. О, да, съгласен съм. Изчакай. Аз ти му го бия сам. Ей, тук, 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 тук. Ела, чакай. Каква изненада. Изи. Абе, ние ли сме станали много добри или тези са много слаби? Мисля, че е първото. Може и двете. О, чудесно! Какво прекрасно начало за нас! Така... Тук имаме още една котика, нека помогнем. И нека отидем на мидъла. Оле-ле, това голямото момче малко ме притеснява. Чакай. Гадна принцеса. Да вземем това. Пази се!
Какъв е то рейндж, бе, писна ми от тая. Не мога да я издържам. Спълни ме в нея, ще я размажа. Чакай, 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 чакай. Те не знаят къде съм. Те не знаят къде съм. Ау, човек! Мале, какво ги направих, чакай. Ще го оставя за теб това. Е, отмастих си за теб, спокойно. Ей, ти гигант мръсен! Горе е принт, а. Чакай, убиваш го, убиваш го, браво. Ох, ох. Ти гадна шпа. Монстре, монстре, монстре! Помощ ми трябва, помощ ми трябва! Не! Бягай, Роса, бягай! Човек, не знам как сме живи. Тези са с много рейндж герой. Убиваш го, браво. А, не! Шматка такава. Дай към принцесата. Стой, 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 пази се, пази се, аз ще поема всичко за тебе. Тя много бяга, бе. Изчакай, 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 нека се смали малко разстоянието. Долу. Оценен съм. Още веднъж, още 100 пъти монстър. Не! Не умирай! По него убих, моето момче! Та принцеса ще умре сега. Така. Не, долу. Така, стой, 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 стой. Убита е. Изчакай да я вляза, изчакай да я вляза. С 19 пауъръпа съм. Ще те направя на кайма. Е, тя е само с 8. Така, браво монстъре. Браво. Продължавай. Стой, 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 стой. Поне и набих малко. А, ето ти пауъръпче. Ела тука, бе! Ела ми! Къде ще бягаш? Ще те изям! Ще те изям! Ще те изям! Добре, тук малко на мен поне ми се озвориха нещата. Ами аз с 22 пауъръпа нямаше какво да ми направят с този герой. Така, хора, време е за последната игричка. Нека ги накажем. Чакай! Росата! Росата! Пой! Е, така малко се пошеки. Всъщност... Да убием тоя! Да убием тоя! Давай, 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 давай! Yes! Използвах силата, но нищо. Ще зареди отново. Тази почти е мъртва! Браво, монстър е чудесен си! Бързо, Нита, готово, свършена е, убихме и Роса. Ей, тук в раста има някой. Това е голямото момче. Ей, гадино, отново ще те убия. Горе е приятелчето му. Стой назад, стой назад, аз ще вляза, аз ще вляза. Така, мъртва е. Изчакай, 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 изчакай. Остави ми ги, остави ми ги. Добре. Ето го, единия. Така, и другия. И двамата ще ги убия сам. Не бе, защо ми го взе? Хора, до тук ще приключваме с днешният клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да оставите... Да, по два коментара. Не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!